скучно ми е. Момчета, какво да правим? Айде да ограбим банката. Добре, ама за тази работа май трябва да намерим нов участник. Айде. Ние сме трима братя, нали? Айде, добре, знам го. Айде тръгваме да я вземем. Искаш ли да работиш за бандитите? Да. Окей, айде. Ама да успееш, трябва да ограбим банката, за да си част. Айде, момчета и едно момиче, сложете си маските, за да не ни забележат. Да не ни забележат. Правите вие. За да ограбим банката, моето момче. Ще ви спра. Момчета, нали знаете случая на това? Айде! Дай ми парите! Дай парите! Дай парите. О, не, няма да давам това да се случи. Момчета, стреляйте! Пази се! О, не, загубих. Момчета, пак стреляйте! Да видим той още жив ли. Не, умрял е. Айде, сега нямаме маски и спокойно можем да си вземем парите. Айде. Yes. Не мога да си изин полицай, вие идиоти. Какво? Долу сме тъпи, О, не, какво направих като убих Денис? Почти всички се махнаха от бандата. Айде, Алпи, само си ти. Чакай, чувам нещо. Хеликоптер! Алпи! Има хеликоптер! Внимавай! О, не, ще звъна на помощ. На спешен случай. Абе, не е ли по-добър живот да си полицай, бе, Алпи? Чакай, забравих, Алпи не е тук. Забравих да го взема от болницата. О, Алпи, забравих да те взема от болницата. Айде, добре ли си? Минате ли ти всичко? Да. Добре, айде, ставай. Ако съм да умра вчера. О, да. Да. Вече съм полицай, вече ако сме бандити, повече гадно ще бъдем. Да, кой ще участва? Не знам. Много полицаи сме загубили. О, шефа идва. Ден на първата ми работа. Шефе, каква е мисията ни? Един крадец краде на жената портмоне. И вие трябва да фаните крадеца, да го заведете в полицията и да го заключите. Да вземете портмонето и да го дадете на жената. Това ще бъде лесно, като ще. Нова бомба. Добре! Уй! Хайде! Карай си, бе! Моето портмоне днеска беше откраднато. Добре, ще погрижим работата. Карай си, бе, туп! Къде си? Какво сте тука? Защото да върнем портмонето, което ти украдна. О, да? Ама? Е това? Не. Къде е чантата? О, ето ти това. Благодаря на Моля. Значи направихме тази шибана работа за една шибана чанта. Абе, колко шибано е това? Воу, малко по-леко с говорената ти. Съжалявам, просто се изнервих, че много хора трябва да умират в този ден. Просто не знам колко е шибано това нещо. Виж кой се върна. Добре. Си ме убил. Аз се разрих. Но как? Добре, кажи ми го като
Като Алпи умре или кажи го на Алпи, ако аз умра в края. Аз се върнах. Мислех, че се оказа, ама сега се върна. Ама добре, че Денис се съживи. Всичко това ще бъде добре. Ние ще сме най-добрите полицаи. И значи какво? Можем да се окажем за тази работа и можем да видим кой ще умре. Денис или Алпи? Айде да се откажем от полицейската работа. Извинявай, че стрелях малко като глупяч. Аз съм бял в болница за няколко месеца. Но ти забравих името. Неговото име ли? Той се казва Денис. Добре, разбрах. Айде да видим кой ще умре. Защо направихме това? Сега кой ще умре? Двамата дано. 3, 2, 1. Oh, I know.